колаген, на който мнозина от вас са чували, го назнаят нещичко, но не съвсем. Значи, точно преди 10 години, по това време, към края на април, ние с жена ми се върнахме от Полша с една чанта с колаген, без да знаем какво ще го правим. Повярвахме на думите на поляците. Дадохме си последните пари, купихме го и го донесохме в София. Нямахме нито един клиент. Оттам тръгнахме, това беше началото. Лека по лека стигнахме до днес. 10 000 дистрибутори и сигурно 50-60 000 души знаят за този колаген. И се го опитам. Значи, днес какво ще правим? Ще запознаваме с основите на нашия бизнес. Доктор Ангелова ще ни запознае с натуралния колаген. После доктор Радовенски ще ни запознае с връзката колаген и витамин С. Това е неразривна връзка. И с шампуана за сгъстяване на кожа е един много интересен продукт. Новаторски, много интересен продукт. Така изглежда неговата опаковка. Днес свърши в офиса. Днес свърши и няма да има 2 седмици. Защото когато се вкарат нова съставка, някаква китайска бирка, която действа на тези, които имат проблеми с косата вследствие на такива проблеми. Не косопата има. Пръхот. Не пръхот. За пръхот да се сета. Как си да е. И за съжаление леко вдига цената. Така че, но не толкова, че да ви оплаши. Съвсем ще предълта много лъса. Се повея да не. Не. Повисяване? Няма значение. Така. И аз ще ви запознавам с някои новости в фирмата и от това какво предстои в близките месеци. Да знаете какво ни чака. И не само близките месеци, какво предстои до края на годината. Защото имаме една визия и един план за до края на годината. Така ще да почваме да ви мъча с моето красноречие. Дам думата на доктор Ангелова, която де-факто внесе колагена в България. Здравейте, скъпи приятели на натуралния колаген. Обикновено така започвам моята лекция, но преди и добре дошли новите хора, приветствам ги и желая успех, съответно. Преди да започне моето изложение, искам да ви помоля да си помислите кой от вас има нужда от нещо да направи със себе си за себе си. За секунди, помислете си. Мина зима. Зимата се отпускаме, нали? Има много празници, ядеме повече, ядеме нездравословно. Не пиеме достатъчно вода, защото не се изпотяваме. Няма... студено ние не се изпотяваме, не изпитваме, нали, жажда от вода. Не се движиме достатъчно, седиме на затворено. Пушиме. Който пуши за колагена, да знаете, че е много лошо. Тютюнопушене е най-големия враг за тези, които приемат, т.е. пушат. Затова си помислете. Вие сте интелигентни хора. Всеки знае от какво има нужда. И евентуално сега в тази хубава пролет да направи нещо за себе си. Дали ще промени начина на хранене, дали ще промени своя външен вид, дали ще направи само пилинг на лицето, примерно, или пилинг на цялото тяло. Имаме всичко. В нашата фирма имаме едни прекрасни продукти, с които вие може да промените себе си.
И затова, като начало, искам да ви запозная с един изключителен полски продукт, откритие на полските учени, казва се натуралния колаген. Той е белтъкът на младостта, здравето и красотата. Човешкият организъм е съставен в повечето, в по-голямата си част от вода. Това е повече от 50%, 2/3 е вода. Белтъкът е около 1/3 от цялата маса на човешкия организъм. Тези две тук схемички, това е белтък. Сиво и зеленото. Колагена от този белтък е около 40%, но в кожата той е 70%. Понякога и повече. Това е мазнината, мастите. Имайки предвид тази схема, ние трябва да се грижим и за нашия колаген. Защото колагена е прост белтък, обаче той е основен белтък на съединителната тъкан. Т.е. белтъка, който събира тъкани, съюзява ги и съответно след това и органи в едно цяло. Той осигурява опорно-двигателния ни апарат, защото се намира в големи количества в кости, стави, сухожилия, мускули и така нататък. И като почнем отгоре, нали, къде се намира колагена, той се намира в косата, намира се в кожата, очите, намира се във вътрешните ни органи, черния дроб, слезка, стомашно-чревния тракт, кости, стави, сухожилия, вече ви казах, съответно и ногти. За всичките тези органи голямо значение има колаген. Ако той е здрав, ако той е на достатъчно количество, тогава ние сме здрави. Когато изпитва организъм дефицит на колагена, ние се разболяваме. И понякога от толкова тежки болести, какъвто е рак. Колагенът се състои от аминокиселини, които се свързват в едни вериги, полипептидни вериги. Това е основната формула на нашия колаген. Тройната хелиса на натуралния колаген. Това са 3 полипептидни вериги, които са свързани с водородни мощета, където е необходим витамин С. Това нещо е във всеки организъм, човешкия организъм. Тази спирала е присъща на рибите. В кожата на рибата се намира такъв колаген, който е сходен с човешкия колаген. Тук имаме, виждате, картина от микроскопски изглед на съединителната тъкан, съответно на колагена. Виждате колко гъсто е разположен този колаген. Нишките съответно са споени много здраво и осигуряват здравината на нашите органи и тъкани. Колагенът не ни е даден за винаги. Той се обменя в отделните организми, в отделните органи по различно време и намалява още на 25 години, започва да намалява с 1,5% на година, горе-долу. Но, когато дойде времето за менопауза, той рязко пада. Ние тогава трябва да полагаме повече грижи, за да го стабилизираме. А грижите са, нали, това, което ви казах, съответно здравословно хранене, движение, вода и евентуално суплементация с този колаген, за който после ще ви кажа какви
разновидности имаме. Така че от менопауза вече, като стигнем, колагенът стремително намалява надолу. И ние трябва да стимулираме клетките, които го произвеждат, за да имаме постоянно здрав колаген. Да сме здрави, да сме млади и красиви съответно. В черния дроб той е най-крехък. Той там се обменя за около 1 месец. В костите е най-здрав. За около 1 година се получава обмяна на колагена в костите и стабите. В кожата обмяната настъпва за 3 месеца. Това, когато третираме кожата с колагена, е необходимо поне 3 месеца да използваме колаген, за да видим резултат. За 1 година в организма се обменя около 3 кг колаген. Колагенът е произведен в Полша. Той е открит от полските учени. Именно тази тройна спирала, която видяхте преди малко, е откритие на полските учени в град Гданск. И тук имате част от този град, показан на картината, неговата стара част. Така, както разбрахте вече, ние донесохме един буфер колаген. Когато започнахме, имаше само гелова форма на този колаген в 3 разновидности и 3 разфасовки. Тук на този слайд виждате 200 мл, 100 мл, 50 мл. 3 разновидности – платинум, силвер и графит. С какво се различават тези 3 колагена? Формулата е най-съща – тройната хелиса. Разликата е единствено в пигментацията. Защо? Защото този колаген има рибен произход. Рибата не е еднаква в целия си обем. По коремчето тя е бяла. Затова колагенът, който се произвежда от тази част, е именно най-прозрачния, най-светлия и се казва платинум. Пърни на шишерцата. Отстрани кожата потъмнява и колагенът придобива сребрист вид. Затова се казва силвер. И третия вид колаген, това е колаген графит, който се произвежда от кожата на гърба на рибата, където тя е най-тъмна и има вече такъв сивкаво син цвят. И затова този графит е най-тъмния. Както казахме вече, това е направено в Полша, от полските учени в края на 20 век. Никой в света не разполага с такъв колаген. Фирмата притежава патент за този колаген. Той принадлежи към един професор полски, казва се Фридриховски. И макар че и други фирми използват тази формула за произвеждане на колаген, Инвентия, другата Perfect Col, нашата фирма си затваря очите, ушите и устата, разрешава им да го произвеждат, да го предлагат, само да има мир. Но патента принадлежи към професор Фридриховски, който е така в много добри отношения, приятелски отношения с фирмата Колой. Този колаген е биологично активен жив колаген. Защо е такъв? Защото съхранява своята формула от момента, когато рибата е уловена, до момента, когато ще се затвори в тези именно шишерци.
Защо? Как става така? Това хората не го разбират. Но когато рибата е уловена, тя ръчно е свалена от рибата, кожата е свалена от рибата и чрез вече механични методи, чрез филтрации, стига се до именно тази формула, тройната хелиса. Тройната хелиса, който се запазва в това шишенце 1 година, 2 години, стига да се съхранява съответната температура. Защо? Защото този колаген е зависим от температура и при температура по-различна от 5 до 26 градуса нещо става. При ниска температура той замръзва, пукат се шишенцата. При висока температура той се втечнява и губи от своите свойства вече. Не действа така добре, както когато е в гелова форма. Затова е жив и биологично активен този колаген. Колагенът прониква в кожата. Това, че някои козметички или лекари твърдят обратното, че той има голяма молекула и не може да проникне, не е истина. Той прониква в кожата и проникването е следствие на разпад на самия колаген от температурата на тялото. Колагенът като такъв разпада се до по-малки полипептидни вериги или до аминокиселини и те вече проникват в дълбочината на кожата. Проникват през епидермис. Значи той е трансдермален. Прониква в дълбочината и там стимулира фибробластите, т.е. клетките, които отделят, произвеждат колаген, за по-мощна продукция на тези клетки. Не е така, че този дефицит се попълва с това, което ние слагаме на лицето, ръцете или където и да е било на кожата. Просто това да го знаете. Той се усвоява, но се разпада на по-малки частици, които вече преминават през епидермиса в дълбочината на кожата. Най-новото, което успях да чуя на последната лекция на професор Батечко във Варшава през февруари месец, е, че това богатство на полипептиди в извънклетъчно пространство води до поява на два фактора. Фактора на растежа на ендотела на кръвоносните съдове и фактора на растежа на кератоноцити. Това са също клетки, които произвеждат колаген. Двата фактора съответно стимулират образуването на фактора на растежа на фибробласти. Това, което ние вече имаме като продукт, поляците са го произвели и е приложен в еликсира под очи. Фактор за растежа на фибробласти. Това е най-новата теория на учените и специално професор Батечко я съобщи на последната си лекция като новост. Тук виждате на този слайд една хубава картинка, именно как тези малки полипептидни вериги проникват в дълбочината на кожата, където колагенът е с известен дефицит, проникват и вече тук на втората картинка увеличено количество на колаген. Значи той действа. Сега набързо ще ви изчета действията на колагена, защото имаме много друга информация. Натуралният колаген атакува причините, а не резултати от стареенето на кожата. Това именно отличава нашия колаген от всички останали. И той се усвоява. С години задържа появата на нови бръчки. Когато
Аз получих първия колаген, получих едно 50 мл силвър, започнаха да се образуват бръчките на шията. Аз задържах състоянието си, вида си на шията от онова време. Вече 8 години. Аз нямам нови бръчки, нямам бръчки на шията. А вече почнаха да се образуват. 3 месеца, като го прилагах този колаген, видях резултата и тогава ние отидохме в Полша и донесохме, нали, този колаген. Тоест, едно куфърче, да. Една чанта. Дълбоко увлажнява кожата и придава еластичност. Защо увлажнява? Този колаген как се прилага? Прилага се на много хубаво очистена кожа и влажна кожа. Колагенът, с него се вкарва водата, нали, в истинската кожа. По този начин се увлажнява. Особено ако има и към него хиалуронова киселина, увлажняването става много по-силно и по-добро. Забавя процесите на стареене на кожа, омекотява и разглажда бръчки, изглажда белезите, помага в лечението на изгаряния, цикатрикси, белези и стрии. Тук мога да добавя, че белезите, когато са пресни, има вълшебен ефект. Приложението на нашия колаген. Изгаряния, белези, стрии, когато се започне, нали, на време да се третират, включително и бременните още, нали, могат да се мажат с колаген, за да не получат големи разкъсвания на кожата. Стрии. Помага в лечението на парадонтоза. Много добре повлиява всякакви микротравми след почистване на зъбния камък, след операции в устната кухина като цяло. Младежко акне, розацея, херпес, целулит, разширени вени, отоци, дерматози, лишии, псориазис, кожни алергични обриви. Всички възпаления и алергии на кожата се повлияват много добре. Възпаления и алергични реакции. Когато имаме обаче някакво много гнойно акне, то трябва да бъде почистено от дерматолог или от козметичка и след това колагена оказва идеално действие. Заздравява кожа, изглажда я, така нататък. Също така, когато имаме в устата някакви гнойни процеси, пародонтоза, също трябва да бъдат лекувани предварително от стоматолог и след това да си прилагаме вече колаген. Възпаление на ставите и на гръбначния стълб. Отново изключителен ефект. Мъжът ми беше с дископатия. Когато взехме колагена, само след няколко намазвания, нямаше кризи. И до ден днешен той няма оплакване от дископатия. Имаше една разширена вена, защото тук прочетохме, нали? Разширени вени, целулит, отоци. Тя се прибра, когато започна да пие колвит, за което нямаме тук слайдове, но това е суха субстанция на натуралния колаген, от най-чист колаген, съединена с витамин Е и морски алги и изключително добре действа на всички заболявания на опорно-двигателния апарат. Когато почнете да ги използвате, ще видите какъв добър ефект се получава. Подобрява зрението и кръвообращението, възстановява мускули и костите и така нататък. Много действия, както в здравословен аспект, така и за красотата и подмладяване. Специално биологичната възраст може да бъде намалена с няколко години в сравнение с егенето ни, когато приемаме достатъчно количество колаген и когато имаме вече такъв здрав колаген. Отделните видове колагени, платиниум, силвер и графит, казах ви, че имат една формула. Обаче хубаво е
да се използват по предназначение. Т.е. платинум за лицето, шията и деколтето, силвер за цялото тяло може да се използва, включително и за лицето. С такъв аз съм започнала, нали ви казах, 50 мл силвер. И графит, който е най-вече за кожата на главата, т.е. косата, за чупливи ногти в така салоните за ногтопластика, загрубени пети, лакти, мазоли и така нататък. Това е именно за графит. Силвер графит, лечение на торхот, косопат и така нататък. По-нататък. Нещо до тук да не е ясно? Силвер графит и платинум. 3 разновидности. На колоизмите почистена влажна кожа. Прониква. Трансдермален. Така. Поляците обаче не се спряха до тук. Те продължиха изследвания, продължиха опитите си и произведоха нов вид колагени, природни колагени. За сега имаме 2 такива колагена, чист, пюр и голд, златен. Тези колагени са природни и не се деспирализират. Тоест този разпад на аминокиселини или на по-малки пептиди, който става върху кожата на досегашните, тази реакция е вече направена предварително. Затова те не се деспирализират. Хората си помислили, добре, защото щом ние трябва да чакаме да се разпаднат тези колагени върху кожата, ние може да направим така, че те директно да се усвояват, без да се разпадат. И именно такива колагени са тези, също анти-ейдж козметици, хипоалергични, не съдържат аромати, не съдържат отцветители и химични консерванти. Каква е разлика с предишните колагени? Те издържат на по-висока температура вече. Не до 26 градуса, както платинум, силвер и графит, а до много по-висока температура. Може да си носите, нали, лятото на морето, да не стои на пясъка колагена, да го държите в хотела, нали, и там да го използвате, но даже да се втечни този колаген, той не губи от своите свойства, а прибран вече на по-хладна по-ниска температура, може отново да премине в такава по-сдържана гелова форма. Кое е много важно за тези колагени? Че те позволяват да се емулгират с други субстанции. Докато беше немислимо това при платинум, силвер и графит. Там е само колаген, вода, млечна киселина и един стабилизатор, каприлогликол, който всъщност това е натуралните колагени. Природните колагени вече могат да се съединят с други субстанции и това подобрява действието на тези колагени. Също така разликата е в pH-то на тези колагени. Те са много сходни с pH на кожата. Около 5, 5,3, 5,4. Това е pH на природния колаген. Имаме колаген Native Pure. Тук имаме едно такова шишенце, да ви покажа. Всичките продукти са с дозатор. Стига 1-2 капки, който да сложите върху лицето. Също се касае и за предишните